Сред хората, обичащи футбола, през последните седмици една тема става все по-вълнуваща и от друга страна все по-озадачаваща. А един въпрос все по-популярен. Как иначе затъналия в дългове Барселона се здобива с пари за гръмка и мащабна селекция? В следващите минути ще опитаме да ви отговорим по максимално простен начин. Ще засегнем неразривно свързания с темата казус на Френки де Йонг, желанието на клуба да го продаде и нежеланието на футболиста да си тръгне. Ще насочим вниманието си и към поставения от Шави пред ръководството план А за селекцията, който вече е изпълнен на около 75%, на състава и вариантите му по позиции за сезон 2022-2023, както и на някои любопитни неща от игровия стил на Барселона под ръководството на Шави, които би трябвало да гледаме и през новия сезон. Започваме на Борда Гейм, останете с нас! Здравейте, скъпи приятели! Вие гледате канала Board the Game, аз съм Ники. Ако за първи път попадате на наш епизод и той ви допада, ще се радваме да го оцените с харесване, палец нагоре и още повече, ако станете наши абонати, цъкайки бутона Subscribe. Така ще ни бъдете от полза, за да разраснем общността си и в същото време да се приближим още повече до следващата си цел от 3000 абонати. И сега към темата. Веднага правя важното уточнение, че в следващите минути ще ви разкажа как на практика се случва всичко за Барселона през това лято, как се добиват парите за тези страхотни трансфери. Вече на теория, дали е правилно един клуб с толкова много дългове да харчи пари за селекция, а не да си погасява задълженията и така нататък. Сигурен съм, че това е тема, която ще бъде създадена като дискусия в коментарите и там ще бъде разисквана и от вас. Затова аз няма да засягам, аз искам просто да ви разясня как наистина се случва всичко. Написал съм на дъската плана си така, че всичко да бъде като един разказ, да имаме плавен преход, плавни преливки от една тема в друга, за да може всичко да бъде хем максимално лесно за разяснение от моя страна, тъй като и на мен не ми е лесно, бъдете сигурни, но и вие максимално лесно да асимилирате нещата, които ви казвам. Така, започваме през 2021 година. Малко след като Жоан Лапорта и екипа му поеха клуба, около 700 милиона евро от дълговете на Барселона бяха преструктурирани. Знаем, че дълга на Барселона е над 1 милиард, вероятно милиард и половина. Общо взето половината от него беше преструктуриран. Сега много хора ще кажете какво значи това. Тоест, че тази сума от краткосрочен заем, който трябва да бъде върнат в кратък период, да кажем следващите 3-4-5 години, беше превърнат в дългосрочен. Така че ако всичко в следващите 10-15-20 години е окей, няма световни пандемии, затваряне на стадиони, Барселона прави достатъчно пари по стандартите си от маркетинг и реклама и дори и увеличава този приход като част от финансовите си приходи, то този дълг тогава не би следвало да бъде никакъв проблем и заема ще бъде погасяван с лекота. Също така е много важно да отбележим, че назначението на Шави през миналия сезон се случи в много важен момент, за да може във втората му половина, преди и възхода, който видяхме от отбора, влизането в зона Шампионска лига, тъй като в даден момент това не изглеждаше толкова вероятно да се случи, всичко това позволи на менеджмент екипа на Барса да свърши също страхотна работа, да набави нови спонсорски договори, още пари и така. Барса стигна до ситуация, в която в момента диша по-свободно. Тоест осигури си основата, базата, за да може да използва следващите финансови, икономически лостове и да прави тези трансфери в момента. Преминавам обаче към също нещо изключително важно. Виждам, че много хора не осъзнават какъв е основният проблем на каталунците. Те могат да привличат колкото искат футболисти. Стига да намират парите, те могат да ги дават на други клубове и да привличат играчи. Проблема за Барселона обаче са заплатите, тъй като вече дълги години каталунците надскачат бюджетния лимит, наложен от правилата на Ла Лига. А в тях пише, че един клуб не може да използва повече от 60% от своите приходи на годишна база, за да ги харчи за заплати. Не може да харчиш повече от 60% от приходите за възнаграждения на футболиста. И това е причината през миналото лято договор на Лео Меси, макар и след постигнатото споразумение, да не бе регистриран в Ла Лига. Така че при Барса проблема с заплатите и намаляването на това перо, на бюджета за заплатите. И тъй като към момента правилото за 60% не се изпълнява, Барса спазва правилото 1:3. За всеки 3 евро приход се харчи само по 1 евро, което може да се прибави в бюджета за заплатите при регистрацията на даден футболист. Барселона, разбира се, иска да стигне до ситуация 1:1, всичко да бъде чисто и според президента на Ла Лига Хавиер Тебас, по-рано през лятото, са нужни около 500 милиона евро на клуба, за да може да се справи с всичките проблеми и да регистрира всичките си нови попълнения. Това е единия начин да бъдат набавени толкова много пари на клуб, а другия да бъдат намалени заплатите на някои футболисти. Не случайно Дембеле подписа 40% редукция на възнаграждението си, Пике, Алба, Бускет, Серджи Роберто, Френки Дионг и други играчи намалиха заплатите си. И все пак Барселона трябва да продължи да работи и в двата аспекта. Хем да набавя пари, хем да намалява заплати. Тоест, колкото по-малко намалени заплати, ако този бюджет не бъде свит, толкова повече пари Барс трябва да се осигури като приход, за да може, ако да кажем накрая си осигури 900 милиона приход през лято, да похарчи 300, за да
прибави към бюджета, за да плати да регистрира своите футболисти. Мисля, че така беше обяснено най-добре. И така човек би се запитал, е дадено 500 милиона евро, то трябва да продадеш целият отбор, за да ги набавиш. Да, затова стигаме до прословутите икономически лостове, за които Жоан Лапорта говори от момента, в който е поел клуба, че в даден момент могат да бъдат използвани. Те включват продажбата на, или иначе казано, това е начин, по който Барселона се снабдява сега с многото пари. Продажба на 25% от телевизионните приходи от Ла Лига, от мачовете в Ла Лига на Барселона за над 20 години. Следващите над 20 години, дори ако не се лъжа, става дума за 25 години. Като първи икономически лост бе продажбата на 10 от тези 25% и за тях Барселона получи 207,5 милиона евро. В момента на заснемане на видеото, няколко часа по-рано беше обявено, че и втори икономически лост е задействан. Още 15% са продадени. Там те трябваше да бъдат договарени с една друга компания, която вече ги беше купила. Сега те са отпуснати на Барселона и Барс така получава още 300 милиона. Така че ето ви 500 милиона евро. И сега ще кажете, ми да, значи всичко окей. Да, да, обаче, тъй като Френки Ди Йонг се дърпа и не иска да напусне, след малко повече детайли за неговата ситуация, се говори, че ще бъде активиран и трети икономически лост, за да бъдат набавени още около 300 милиона евро, което означава, че трябва да бъдат продадени 49,9% от фирмата за лицензиране и търговска дейност на Барселона. Може и да не са всичките 49,9%, може и да са 10-15%, Барселона да вземе по-малко пари, но така ще продължи да закърпва бюджета и съответно да си осигури регистрация на всички свои футболисти. Логично човек да помисли, че това е рискова стратегия. Защо? Тъй като в бъдеще, в следващите сезони, Барселона няма да може да използва тези стъпки. Те използваш ги веднъж и след това нямаш много други ходове. Тоест тези пари се вземат сега, но няма да може това да се прави всяко едно лято. И да, ако Барселона взимаше само млади футболисти, да кажем Кесие, Рафиния, Феран Торес, това са играчи, които може в бъдеще да бъдат продадени за същата цена, която са купени или дори за по-висока и така бърз да направи печалба. Но факта, че Барселона привлича Левандовски, Аспиликуета, Обамеянг, дори ако искате, все по-възрастни играчи и то за солидни пари с доста сериозни заплати, прави така, че Барселона се нуждае от успехи на терена задължително през следващия, последващия, последващия сезон. Тогава всичко това би имало стойност, би имало смисъл и Барселона няма да закъсва още повече. А ако няма тези успехи, не че това ще е най-голямата драма на света. Клуба няма да фалира или нещо подобно, но дълга ще бъде увеличен, разбира се. И както казват Испания, Барселона сега ще се окаже, че направи стъпка напред, но ако няма успехите, тогава ще направи три назад. И е най-важното наистина, че през следващите години тези лостове не могат да бъдат използвани отново. Барселона прави нещо драстично сега, за да подобри изявите си, да атакува шампионска титла, защо не е шампионска лига, но се нуждае от успехите на терена и не трябва да живеем в свят, в който си мислим, че няма значение какво ще направят момчетата на Шави още през следващия сезон. Сега е време за всичко най-важно, показва се Френки Ди Йонг. Стига с цифрите, дано сте разбрали. Все повече информации се появяват, че ръководството на Барселона е готово да активира и третия си икономически лост, за да си набави още пари, което за мнозина анализатори в Каталуния е показател, че Френки Ди Йонг няма да бъде продаден и от негов трансфер няма да бъдат прибрани, да кажем, 70, 80, 90 милиона евро, които биха били иначе много ценни за Барселона. Много е важно да правим ясното разграничение в ситуацията. Ако се говори само за футболните качества, за футболиста Френки Ди Йонг, Барселона на драго сърце би го задържал в състава си. Още когато Шави пое отбора, се говореше, че Френки Ди Йонг е лидера на новия проект, ще бъде с ключова роля на терена и той буквално ще води играта на каталунците. Така че ако зависи от Шави, от ръководството, дали иска този силен футболист в състава си, със сигурност. Само че в момента неоспоримите качества на Френки Ди Йонг за Барселона са по-ценни като пазарна стойност. Какво значи това? Че той е единственият толкова скъп футболист в състава. И само от него, само от негова продажба Барселона може да се здобие с по-голям приход, да кажем наистина 80 милиона евро, без да е нужно да активира този трети икономически лост. Давам пример от Националната хокейна лига, от Националната баскетболна асоциация, където знаете, че има много баскетболисти, звездни такива, с големи договори, но понякога дадени клубове се разделят с тях, за да могат да привлекат 3-4 нови и така да окомплектоват състава по-добре. В случая пример е напълно адекватен за това, което се опитва да направи Барселона. Парадоксално е, че Ди Йонг е страхотен футболист, той иска да играе в Барса, Барса го иска, но финансово за каталунците е по-изгодно в момента да го продадат. Само че да не забравяме, че за Френки Ди Йонг е мечта от малък да играе в Барселона. Трябва нещо наистина чрезвичайно да се случи и нещо наистина необикновено, за да накараш един човек да се прости с мечтата си, след като вече я е изпълнил, а и той знае, че може да бъде полезен, може да бъде буквално звезда в този отбор. И още нещо важно. През 2021 година заплатата на Ди Йонг, както стана дума и малко по-рано, беше намалена и тогава му беше дадено обещание, че година по-късно, именно сега през 2022, когато финансово нещата се понаредят,
той ще се върне не само на оригиналното си възнаграждение, но дори на по-високо такова. Сега обаче се оказва, че ако той остане, не само че това обещание няма да бъде спазано, няма да се върне на оригиналната си заплата, но дори трябва да претърпи ново намаление на заплатата, за да може Барселона да свие бюджета за заплати така и спрямо приходите от всички икономически лостове, накрая да навърже нещата и да регистрира всичките си играчи, да няма драми, както с Лео Меси. Така че в момента Де Йонг хем не иска да ходи в Манчестър Юнайтед, Барселона се нуждае от парите, той иска да остане, но пък не иска допълнително да си намалява заплатата и дали той, дали клуба, една от двете страни със сигурност е между чука и на ковалнята. Ситуацията е парадоксална, безумна дори, колкото и пъти да я премислям, изглежда супер странно, изумително странно как се стигна до такъв момент, но за момента изглежда, че казусът Де Йонг ще бъде решен по-скоро в полза на футболиста и той ще остане в Барселона, но пък това означава, че Барс трябва да намери още приходи. Шави със сигурност би се радвал да разчита на Френки Де Йонг състава си през новия сезон, но и с това задължението за постигане на успехи става още по-голямо. Стигаме до прословутия план А на специалиста, предложен на ръководството някъде към края на миналия сезон. План А, който изглежда абсолютно налудничев, поне на фона на финансовите проблеми на Барселона. Шави е казал на спортния директор Матео Алемани и на неговия помощник, член от менеджмент екипа Жорди Кройф, че иска по двама силни играчи на позиция. И предвид всичко, което е изпълнено, изглежда безумно качествена работата, свършена от Алемани, Жорди Кройф и техния екип. Дълго ухажване на играчи, убеждаването им в рамките на половин година, чудесни свободни трансфери, като Франк Есие, който осигурява един различен като профил полузащитник, както самия Шави се изразява, Андреас Кристенсен влиза в центъра на отбраната, може да се окаже и титуляр заедно с Араухо през новия сезон. Те първо ще видим как ще се впише в отбора. Роберт Левандовски, осигурено гръмко попълнение. Обява от Барселона за завръщане на най-високо равнище с амбиции, не просто за участие в Шампионска лига, за печелене на Шампионска лига, изобщо за купа на краля, за триумф в първенството. Барса показва, че иска всички трофеи, иска да изгради такъв състав, че да мачка по пътя си с ръководството, под ръководството на Шави. Рафиния, който искал само в Барселона, въпреки опитите, нали, за да приеме оферти по-високи такива от други клубове, да накара Рафиния да подпише с тях, но все пак той искал само в Барселона, именно убеден от ръководния екип за селекцията. Продължаваме с Пиликуета. Той явно е свързан с активирането на втория икономически лост, намирането на пари, така той е привлечен от Челси и Барса вече има един много опитен, макар и по-възрастен, но опитен и супер разнообразен защитник, който може да играе на всяка една позиция в отбрана. Всичко това показва, че Барселона все още е магнит за играчите, въпреки своите проблеми. Името, историята, институцията говори сама за себе си и привлича футболистите. И понеже ви казвам, че планът е изпълнен на около 75% към момента в каталунските медии и хората, които са близки до Барса, казват, че трансфера на Жул Кунде вече много трудно може да бъде осъществен, тъй като Барса колкото и пари да си набавя, няма как, сами разбрахте, да харчи толкова много. Така че в момента офертата на Челси е доста по-висока от тази на каталунците за Кунде и по-скоро той ще отиде при сините от Лондон. Самия защитник иска в Барселона, пак е убеден от ръководния екип по селекцията, но тук парите говорят, защото и Севиля трябва да продава и се нуждае от повече пари. И накрая Маркос Алонсо, там отново проблем е ръководството на Челси, което също иска прекалено много пари спрямо това, което Барселона може да даде и преценява, че може да даде за Маркос Алонсо. Ако не е Кунде, само ви кажа, че в центъра на защита се появи като опция Аймерик Лапорт. Както и да се развие селекцията от тук нататък за Барса, всичко, което беше направено до момента, е феноменално. Да видим как ще изглежда състава на каталунците през новия сезон. В списъка с напускащи Барселона със сигурност можем да покажем имената на Нето, Мингеса, Юмтити, Рики Пуч и Брейтуейт, които не бяха взети и на турнето в Съединените американски щати. За Мемфис Депай също има интерес от доста клуба, но Барселона не държи на всяка цена да го продава, защото все пак той може да бъде някакъв трети избор дори за позиция на централен нападател, да не кажем дори четвърти. Но при него проблема е, че нито може да му бъде взета кой знае колко голяма трансферна сума, нито заплатата му е особено голяма. Той се присъедини с много ниска заплата, съгласи се на такава само и само за да играе в Барселона, така че и да бъде продаден, той няма да облекчи такава бюджета за заплати, както на Барселона им се иска. Поглеждаме останалата част от състава, поне към момента това знаем за евентуални напускащи. Остава обаче въпроса какво ще прави Сержиньо Дес, след като се разпили, което беше привлечен. Сержи Роберто подписано в договор, така че е твърде вероятно и Дес да напусне, поне аз самия го очаквам на вратата. Ясно, Тер Стеген е с първата опция. Ниняки Пеня след страхотно представяне за Галата Сарай през миналия сезон. Нищо чудно сега да е в този втори избор, след като Барс ще се разделя с Нето. Арнаут Тенас също е вариант за трети вратар на каталунците. В центъра на защитата аз си мисля, че ако Араухо и Кристенсен покажат доста добър синхрон и са в достатъчно добра форма, Пике дори може би на моменти няма да бъде титуляр. Въпросът е, че към момента Барса има 4 централни защитници, тези двамата, Кристенсен и Ерик Гарсия. Въпросът е, че би трябвало да бъде привлечен поне още един нов човек на тази позиция, дори и той да е някакъв компромисен вариант, но поне като брой хора Барселона да разчита
на повече играчи в центъра на отбраната отляво. Жорди Алба, разбира се, титулярната позиция. Сега обаче вече той може да получава повече почивка, именно заради присъствието на Спиликуета. Когато пък той не играе отсам, Барса ще има опция винаги с Сержи Роберто. Знаем, че той може да играе буквално навсякъде, че дори и отляво. Но и тук евентуално Барселона да може да привлече един нов човек, не случайно. За това и се говореше за Маркос Алонсо, но виждате, че дори да не се случи такъв трансфер, дори Барса да не си осигури нов ляв бек, тук има достатъчно хора. На позицията на дефанзивния халф, Серхио Бускетс, разбира се, по последни информации Нико ще бъде пробван там. От Шави уверен е, че трябва да остане, ще получи достатъчно игрови минути, че не трябва да напуска клуба на момента. Това ме е казал Шави, да прояви търпение и в първата контрола, доколкото знам, Нико е използван точно на тази позиция. Там обаче може да играе Франк Кесие. Но и за двамата важи, че могат да играят и на позиция като дясно стоящ вътрешен полузащитник, вече в двойката пред дефанзивния халф. Ако Де Йонг остане, би трябвало да взема тази позиция. Кесие може да бъде тук, също и Нико. Сержи Роберто, разбира се, може да изпълнява и тази роля. От другата страна също може да бъде някой от изброените играчи. Педри и Гави обаче там изглеждат като двете опции. Педри, разбира се, първата, Гави като резерва. И вече в нападение Барса изглежда фантастично и по двете крила. Ферран Торес има отляво, Ансу Фати, който се възстановява от контузия и би трябвало сега вече да видим как той разгръща таланта и потенциала си отдясно. Дембеле ли, Рафиня ли, кой да избереш, кой да пуснеш, и двамата изглеждат фантастично. Обамеянг дори може да играе на този фланг, защото през сезон 2013-14 двамата заедно с Левандовски и Борусия Дортмунд, като Обамеянг бе дясно крило, Левандовски нападател, вкараха над 30 гола общо. Двамата, Сержи Роберто също може да бъде на тази позиция. Изобщо знаем, че Сержи Роберто навсякъде отдясно може да играе, понякога и отляво, и във вътрешността на игрището, и в нападение Левандовски, Обамеянг, Феран Торес може да бъде използван, ако се налага, дали като резерва, дали като титуляр на тази позиция, ако има някакъв проблем с контузии и се налага при ротациите. Мемфис Депай също, ако остане, опция за тази позиция. Би трябвало Барс да изглежда по този начин, поне като постройка. Разбира се, Шави ще има още много други вариации, именно заради това, че може да завърта дарени футболисти един друг там, да прави промени, дори понякога да играе с трима в центъра на защитата, ако се налага, но за тази цел трябва да бъде привлечен поне още един централен бранител. Виждате, че с този състав не случайно много хора казват, че ако през следващия сезон Барса не спечели шампионската титла, това определено ще бъде провал. И за финал искам да ви покажа защо Барселона толкова силно се нуждаеше от подкрепление в защита. Защото през миналия сезон много често каталунците пресираха изключително високо, доста агресивно. Това е част от игровия стил на Шави. Но е факт, че го правеха с шестима полеви футболисти. Разликата, например, с стила на Пеп Гвардиола, когато той бе начало на каталунците, е, че при него Барса обикновено пресираше с петима човека. Разпределяше ги спрямо съответно това съперника с колко човека разиграва топката дълбоко в своята половина. Но обикновено дефанзивния халф винаги оставаше някъде около защитниците на централната линия, за да може да ги подпомага. И когато първата вълна на пресата бъде преодоляна, първата линия и топката стигне, да кажем, в тази зона, Барселона да не се оказва с числено намален състав спрямо атакуващите футболисти. Докато при Шави доста пъти това се получаваше, пресирайки шестимата играчи, преодоляване на пресата и оттам насетне се оказва, че само защита трябва да справя с понякога 5-6-7 човека, които контратакуват. Така съперниците, дори по-скромни отбори, създаваха положение. Затова Барса се нуждае от по-добри защитници, за да може с този стил, колкото и рисков да е, все пак да има по-добра стабилност в задни позиции. Искам да ви обърна внимание на изнасянето на топката от каталунците, когато пък самите те биват поставени под много жестока преса. Това също беше много интересно в някои мачове на Барселона през миналия сезон, когато съперника реши, че няма да позволи на каталунците да разиграват топката по-дълго време, да доминират с владението й. Ако да кажем, топката е в централния бранител и съперника пресира с трима атакуващи и с трима халфове, кажем нещо подобно, ще успея да ги нагласа достатъчно бързо, надявам се, магнитите. Ако в такъв случай Барселона бъде притиснат от преста и тя също е много дълбока, тогава много често виждахме как по-голяма част от състава остава, както се казва, ниско по терена, т.е. е по-близо до топката. Така Барселона създава числено предимство при разиграването, дори също по-голям брой пресиращи състезатели. Така топката се изнасяше. Но в даден момент пък се забелязваше, че да кажем, тримата атакуващи футболисти остават буквално изолирани някъде в централната зона и дупката между тези, които разиграват, и хората, които пък са в нападение, е прекалено голяма. Това също е голяма разлика с стила на Гвардиола в Барселона. Само че Шави направи така, че често Барселона да се възползва от тези ситуации с дълги пасове. Ако топката стигне до фланга или някой от централните защитници я праща силно напред, дали на крак за нападател или някой от фланговите играчи, и той отиграва с едно докосване към съотборник, който в този момент се придвижва, или пък съответно топката дори понякога беше пращана в
перспектива зад гърба на бранителите, за да може Барселона да осъществи контратака. И за това сега, например, и с присъствието на Рафиния, на Дембеле, на Ферран Торес, на Ансу Фати, Барса също ще може с тази стратегия да работи много успешно в дадени ситуации и съответно с Левандовски, който може да получава топката, да я спира, да я овладява, да я задържа и да я разпределя към своите съотборници. Също така, крилата на Барселона ще бъдат много полезни с отварянето максимално широко на съперниковата отбрана. Ако да кажем, Барселона атакува вече в съперниковата половина, крилата могат да застават широко, оттам се създава повече пространство, дори съперника се защитава в 4-4-2, да кажем, както правят много от отборите в Ла Лига, това го знаят феновете на първенството. Когато имаме такива позиции на крилата, сега да не успея да разпределя отново магнитите както трябва, но когато имаме такива позиции на крилата в умовите играчи на Барса, това означава, че бека задължително трябва да се грижи за тях, оттам създава повече пространство в тази зона, което може да бъде покрито от друг футболист, но с такава широчина в играта, нещо например с което Рафиния е свикнал в Лидс още под ръководството на Биоса, Барса може да има повече пространство за изнасяне на топката през централната зона. Когато пък тя влезе там, съответно крилата могат да бъдат изолирани в ситуация един на един. Това е една от най-силните страни, както на Рафиния, на Дембеле, на Ансу Фати, дори на Ферран Торес, именно ситуациите един на един. И именно през крилата Барса може да създава много положение, защото там футболистите сега способни на много неща. Ситуация един на един и надиграване, центриране от външната страна, пробиви навътре с топка в крака по така наречения диагонал или пък диагонално движение без топка, когато топката е на другия фланг. Знаем Жорди Алба колко често използваше такива пасове към Меси или той получаваше такива, когато бъдат увлечени защитниците, може крилото да влезе навътре. Изобщо опциите за Барселона в нападение изглеждат много, но това са някои от най-любопитните неща. И последното, тъй като не искам да губя повече време, е така наречената комбинация с третия или с четвъртия човек. Самия Гвардиола на времето използваше много комбинацията с третия човек, което, например, какво означава? Подаване от един футболист към друг, като той през това време е направил някакво движение, увлякал е със себе си защитник, когато получи топката, я насочва към човек, който пък е тръгнал в празното пространство. Но с трима това все пак изисква страхотен синхрон, докато с четирима може да се получи и по-лесно. Да кажем, че топката е в Жорди Алба, Левандовски я иска, по този начин увлича някой със себе си от защитниците, създава се празно пространство, Левандовски отклонява към Педри и оттам вече в празното пространство влиза въпросният четвърти човек. И много често се казва, че при такива комбинации те са неуловими за съперника и могат да бъдат използвани за отварянето на всяка отбрана, колкото и дълбоко да играе един отбор. Тук нещо видео приключва. Ако ви е харесало, знаете, че може да го оцените с палец нагоре. Не забравяйте да станете наши абонати и да споделите вашето мнение в коментарите. Ще ни бъде супер любопитно да прочетем всичко, което имате да кажете по темата Барселона. До следващия път на Board the game.